Здравейте и добре дошли в модул 4. Секторно зелено финансиране. В предишните модули разгледахме ESG концепциите, етиката, доверието, рамките за отчитане и ангажирането на заинтересованите страни. В този модул преминаваме от теория към практика, като разглеждаме как предизвикателствата пред устойчивостта и ESG принципите се прилагат в различните сектори на икономиката. Различните индустрии са изправени пред различни екологични, социални и управленски предизвикателства. Значението на устойчивостта в модната индустрия може да се различава значително от това, което означава в енергийния и строителния сектор. В рамките на този модул ще анализираме примери от реалния свят, ще изследваме специфичните за сектора предизвикателства пред устойчивостта, ще оценим как организациите реагират на нарастващите ESG очаквания. Този модул предоставя практическа перспектива върху устойчивото финансиране и ни помага да разберем как ESG се прилага в различните бизнес среди. Този модул е организиран около 3 основни сектора, които играят критична роля в прехода към устойчивост. Първо ще разгледаме модната индустрия, един от най-видимите примери, както и предизвикателствата пред устойчивостта, така и за иновациите в областта на устойчивостта. Ще разгледаме въпроси като бързата мода, потреблението на ресурси, условията на труд, прозрачността на веригата за доставки и гринвошинг. Чрез казус за Zara ще оценим критично как ESG ангажиментите се прилагат на практика. Второ, ще се фокусираме върху енергийния сектор, който е в основата на глобалния преход към нисковъглеродна икономика. Ще обсъдим за възобновяемата енергия, енергийната сигурност, декарбонизацията и предизвикателствата, свързани с постигането на климатична неутралност. Накрая ще разгледаме строителния сектор, един от най-големите потребители на ресурси и енергия в световен мащаб. Ще проучим практиките за устойчиво строителство, принципите на кръговата икономика, ресурсната ефективност и иновативните подходи към проектирането на сгради. Предизвикателствата пред устойчивостта се различават в различните индустрии. Модната индустрия е изправена пред проблеми, свързани с свръхконсумацията, генерирането на отпадъци, условията на труд и глобалните вериги за доставки. Енергийният сектор трябва да балансира енергийната сигурност, достъпността и декарбонизацията, като същевременно подкрепя прехода към системи за възобновяема енергия. Строителният сектор консумира огромни количества суровини и енергия, като същевременно генерира значително въздействие върху околната среда. Разбирането на тези различия е от съществено значение, тъй като ESG стратегиите не могат да се прилагат по абсолютно един и същи начин във всички индустрии. Чрез изучаване на специфичните за сектора предизвикателства, ние получаваме по-задълбочено разбиране за това как решенията за устойчивост трябва да бъдат адаптирани към различните бизнес реалности. В този модул ще разгледаме няколко важни въпроса. Как могат индустриите да намалят екологичен си отпечатък, като същевременно останат конкурентно способни? Как организациите могат да балансират рентабилността с целите за устойчивост? Кои са основните ESG рискови, пред които се изправят различните сектори? Как бизнесът може да избегне гринвошинга и да подобри прозрачността? Каква роля играят иновациите в прехода към устойчивост? Как правителствата, компаниите и потребителите могат да допринесат за по-устойчиви индустрии? И какви поуки можем да извлечем от компаниите, които са водещи или се затрудняват с внедряването на ESG принципи? Тези въпроси ни помагат да разберем сложността на устойчивостта, на трансформацията в различните сектори. Този модул ще ви помогне да развиете няколко важни компетенции. Ще засилите способността си да провеждате секторно специфичен ESG анализ. Ще научите как да идентифицирате рисковете и възможностите за устойчивост в различните индустрии. Ще подобрите критичното си мислене, като оценявате реални бизнес казуси и ESG стратегии. Ще развиете умения за анализ на заинтересованите страни, решаване на проблеми, работа в екип и вземане на решения, основани на доказателства. Модула също така насърчава творческото мислене, като изследва иновативни решения за предизвикателства, свързани с устойчивостта. И накрая ще придобиете практически опит в прилагането на ESG концепции в реални организации и индустрии.
Тези концепции са изключително ценни за професионалисти, работещи в областта на устойчивостта, финансите, консултирането, корпоративната стратегия и публичната политика. В заключение на това въведение, бих искал да подчертая една важна идея. Устойчивостта не е универсална концепция. Всяка индустрия е изправена пред уникални предизвикателства, възможности и отговорности. Разбирането на специфичните за сектора ESG проблеми ни помага да разработим по-реалистични, практични и ефективни стратегии за устойчивост. Като изследваме реални индустрии и реални компании, ние излизаме отвъд теорията и получаваме представа за това как всъщност се случва устойчивата трансформация. В този модул ви насърчавам да мислите критично, да оспорвате предположения и да изследвате как ESG може да създава стойност в различни сектори на обществото и икономиката. Благодаря ви, че се присъединихте към това пътешествие.